Сашо. Аз лично много бих се радвал сега да започвам да прилагам такъв вид земеделие, защото като знам какви грешки съм направил, колко не десетки, а стотици хиляди левове съм загубил, колко са ми се смели, са ми се подигравали колегите земеделци в района, какви неща не съм чувал по моя адрес, колко нерви, притеснения и неспане са минали през главата ми. Наистина, сега, към днешна дата, да започнеш да правиш нотио в България, е направо кеф и удоволствие. Определено, моето мнение е, че въобще вече не е проблемно това да се случи, не е рисково, не е притеснително, така че много по-добре и много по-лесно е сега да се започне да се прави това нещо, защото има страшно много опит. Има немалко хора, освен мен, които го правим от години, които сме направили вече много грешки. Учили сме се от тях, видяли сме, както преди малко Петя, всъщност поздравления за всичко това, което разказа Петя. Аз смятам, че тя свърши много голяма работа от това, което аз трябва да направя сега, да обясня рисково ли е да правим нотил и мога ли да пробвам нотил. Трябва на всички вече да е станало ясно. И това, което при нея е теорията, аз ще обърна внимание сега на практическите неща, нещата, които са реално на полето, нещата, които се случват. Искам да подчертая не само на моето поле, а всичко това, което споделям като опит. Първо са били знания, които съм получил от контакта си и пътуванията си в чужбина и от много години вече от опита, който имам с многото стопанства, които вече правят нотил. Така че трябва да е ясно, тук вече сме изминали сме дълъг път и не е нужно да се обръщаме вече към хора от чужбина, към лектори от чужбина, а да търсим знания от фермери от чужбина, а вече в България от доста години има такива хора, от които наистина можем да черпим опит и да се учим. Интересна хубава снимка, която преди време ми попадна и веднага я свързах и с нашето земеделие. Ако преди 20 години някой беше казал, че ще се снимате с телефона, щяхте да го помислите за луд. Същото нещо важи за това, когато преди време някой ви казваше, че може да правите земеделие без да орете, дали щяхте да го помислите за луд. Естествено, да. Отговорът е ясен. Тук така, че нещата се променят, те са динамични, но пък нещо много важно. Много пъти съм чувал, че да се казва за нотил, че това е нещо ново или ново замеделие. Не, няма нищо такова. Това има държава и света, където го правят от 30-40 години, а пък, както преди малко казах, природата го прави от милиони години. Така че няма нищо ново всичко това. Интересно съм, защото... Така, преди да пробваме да правим нотил. Искам малко информация да ви дам. Информация, която лично за мен е важно да се каже и да се сподели, защото забелязвал съм, включително и аз, не си бях давал сметка за повечето от тези неща. Най-важното нещо, което трябва всеки един от нас да знае, че мога да обърна много повече внимание, да коментирам всяко едно нещо, имам часа, пък искам да кажа много, много неща. Всъщност всичко това, което и аз и Петя сега ви разказваме в рамките на 2-3 часа, го правихме наскоро за 2 дена. Но най-важното, което искам да кажа, е, че ние разполагаме само с 2% от земната повърхност. Това е площ, която е годна за производство, е годна за прилагане на земеделие, на зърно производство, от която ние добиваме много голяма част, почти 85%, 90% от храната си. Така, едно изследване на канадски учен Рене Ван Екер, което започва през 1971 година. Какво прави той?
анализира паричните потоци на земеделския сектор в Канада. Така, първата графика, която виждаме, това са приходите от продажби на земеделците. И виждате от 71-а година до 2000-та, това са 29 години наблюдение, изследване, анализиране. Те са увеличили, приходите от продажби са се увеличили почти 5 пъти. Подобрила се агрономията, подобрили са се сортовете, хибридите, уменията на фермерите. Оттам естествено са увеличили обемите, които те са прибирали. Естествено увеличила се и цената. Нещо обаче много интересно, което се случва. Същата графика, малко по-долу, са производствените разходи. И забележете, че заедно с 29 години, заедно с обемите, които влизат в стопанство от продажби, се увеличават и разходите. В крайна сметка, графиката на нетната печалба, може да видите каква е. Това е много интересна, наистина много интересна графика, която ме накара преди няколко години, която я видях на една конференция в Щатите, сериозно да се замисля, в крайна сметка, колкото и много пари да се превъртат през земеделието, печалбата си остава почти една и съща. Така че разходите, това е нещото, което определя нашето земеделие. И това всъщност, това е адекватно за всеки един бизнес. И всеки би искал да намали разходите си. Тенденциите, ако се продължи по този начин, са намаляване на приходите от продажби, производствените разходи да се увеличават и естествено печалбата да започне да намалява. Всички сме наясно с това, че всичко поскъпва. Естествено, лектор, от който видях тази графика и съм я копирал, дава така информация, че има надежда, ако сменим подхода на земеделие, че може да започнем да намаляваме разходите за производство и естествено да се увеличи нашата печалба. Този ред на мисли, понеже много хора са осъзнали това нещо и преминават към друг вид земеделие, на много места по света вече са си направили плуговете на паметници. Не са направили плуга на паметник, не са направили паметник на плуга, а са направили плуга на паметник. Това е от посещението ни преди няколко години в Аржентина, където знаем, че от много отдавна вече са спряли да обработват земята. Какво трябва да... Аз извинявам, само тук ще променя малко настройките, защото ми се скрива... Да, така се получи сега. Добре. Какво трябва да знам, за да бъда успешен моят нот-тил? Въпросът беше безопасно ли е да започна да правя нот-тил? Много често получавам и отправен към мен този въпрос. Срещам го като коментари навсякъде. И наистина смятам, че е редно да се отговори на този въпрос, защото това касае страшно много, много хора. Така че от това, което имам вече като натрупан опит, както в моето стопанство, така и в много от нашите членове и мои колеги и приятели, сега ще ви посоча около 10 пункта, които са изключително важни, за да сме сигурни, че нот-тилът ни ще бъде успешен. Първото от нещата е това как вие възприемате технологията. Както стана ясно в началото с това, което казах, ние трябва да възприемаме нот-тил като технология, а не просто да си избираме какво ни харесва от нея, дали ще сеем директно, дали ще сеем покривни култури, пък после ще ги заорем или просто ще спрем да обработваме. Много е важно как вие разбирате технологията. От това как я разбирате ще бъде ясно как тя ще се получи, колко ефективна ще бъде тя и дали ще
бъде безболезнено нейното внедряване. Второто, за което Петя също направи дума, имате ли желание да промените своето мислене? Ако някой от вас смята, че с знанията, уменията и разбиранията за земеделие, които има до момента, ще може да прави ноутил, това няма как да стане. Със сигурност трябва да се промени начина, по който ние възприемаме и земеделието, и почвата, и растенията, за да може наистина да почнем да разбираме какво всъщност ние трябва да правим. Нещо много важно, кой ще ви съветва? Наистина, естествено, много добре знаете, че вашия бизнес зависи от тези, които ви съветват. В момента всички традиционното земеделие разчитат на агрономите, които са учили, са обучени да прилагат и да консултират в тази земеделие. Но с нотила, както на всички е ясно, това е нещо ново за момента за България. Така че много важно е наистина правилно да се подбере човека, който ви съветва, да не е някой, който просто е гледал цяла зима клипчета в YouTube и смята, че вече всичко му е ясно. Много е важно да има достатъчно опит, знания, натрупан опит, то практически. Изберем кога да започнем. Това е, може би, основният отговор на въпроса, мога ли да пробвам нотил. Да изберем кога да започнем е много важно нещо и аз препоръчвам на всеки да започне едва тогава, когато наистина е готов. Ако е чул днес за нотил и си каже, аз отутре започвам в моето стопанство, това е голяма грешка. По-скоро отложете внедряването на технологията в своето стопанство, за да бъдете успешни, трябва да бъдете достатъчно добре подготвени, трябва да бъдете информирани, ходете, срещайте се с колеги, посетете колеги, които го правят, на които им се получава, които вече женат резултати от всичко това нещо. И едва тогава вече вие ще можете да бъдете готови да започнете. И, нали, идва естествено на пето място, как сте се подготвили. Тук една интересна снимчица ще покажа. Урок по менеджмент. Никой не започва проект, ако не си се подготвил. Наистина, ако просто само решите да пробвате или започнете, защото сте си купили вече директна сеялка, може нещата наистина да бъдат много сериозни и да не се получи. Как ще подготвите своите служители? Това също е изключително важно. На много места има случаи, в които собственика на стопанството е убеден, иска да го направи, но трябва работа и с служителите. До трактористите, дори тези, които изпълняват задачите на полето, трябва да бъде обяснено, трябва да бъде разяснено, трябва да бъдат обучени какво ще се промени, какво ще се очаква от тук нататъка от тях, така че да може и на полето нещата да се случват. Как вашия агроном ще реагира на промените? Това също е нещо изключително важно. Както казах, аз ще говоря за това какво се случва от практиката и от моя опит с много стопанства, с които си комуникираме, колеги. Има места, където ако агронома не пожелае тази или не я разбира, и не пожелая тази технология да заработи, тя няма да заработи. Повярвайте ми, няма да се случат нещата. Много добре се информирайте за промените, които ви очакват. Сигурност, когато спрете да обработвате, ще настъпат много промени на вашите полета. Промени с вашата почва, с вашето заплевеляването, с много други неща, така че пак, нали, стигаме до там, че трябва да сте подготвени преди да започнете да прилагате технологията. Да свикнете как изглеждат вашите полета.
стърчат растителни остатъци, клечки, сламки. Затова нещо също трябва време, но пък веднъж като започнете да ги виждате по този начин, вече изораните полета ще ви се струват грозни. На последно място стигаме вече и до техническите решения. Сеялката със сигурност също е изключително важна. Една сеялка може неправилно, недобре подбрана сеялка, може да ви доведе до два сценария. Един е добър, другия е лош. Добрия е да ви откаже от нотил, лошия е, че може да ви нанесе сериозни финансови щети. И така, сега да преминем към едно от важните неща. Растителните остатъци, покритото на почвата с растителни остатъци. Знаеме добре, че е втория принцип за прилагане на технологията и затова ще обърна внимание, ще започна с него, с управлението на растителните остатъци. Тук, дали не ви изглежда, че нещо е обърнато наопаки, по принцип поговорката е каквото посееш, това ще поженеш. Тук аз съм написал, всъщност това е по идея на Тома, която се готвихме за това обучение, даде точно тази идея, както поженеш, така ще посееш. Наистина, важно е как ще оженем. И това ще ви го разкажа след малко в презентацията си. Важни неща по време на жътва при нотил. Едно от най-важните неща, това е как ще разпределим сламата. Идеалното разпределение на плявата, също на него трябва да обърнем сериозно внимание. Максимално висок срез важи за всички пшеница, царевица, слънчоглед. Какво означава това? Трябва да оставяме колкото се може по-високо ужинати стеблата на растенията по време на жътва. Малко ще стане ясно защо това е нужно. Също така, стълнището трябва да бъде изправено, не трябва да бъде валирано, не трябва да бъде насичено. Това са принципи, които, пак казвам, научени сме от практиката, от хора, които от десетилетия го правят в чужбина. Ненадробеност трябва да бъде стърнището. И също така, стоящо на корена стърнище. Тома преди малко каза, че съм случил три бивър. Да, наистина, аз винаги съм го казал, 95% от нещата, които знам за нотил, ги знам от три бивър. И тук сега ще цитирам няколко неща, които той каза за растителните остатъци. Първото е, че 95% от успеха или неуспеха се крие в управлението на растителните остатъци. Изключително важно е как ние ще работим с растителните остатъци, за да имаме добри резултати в нотил. Конкретен проблем може да бъде създаден от тяхното разпределение, а не от височината на срязване. Добре е да оставим колкото се може по-високо стърнище, но много по-важно е как ще разпределим растителните остатъци след жътва. Разпределението на плявата, ето на това трябва да обърнем особено внимание. След малко ще разберете защо. Жътвата при нотил основата за бъдещата реколта. Наистина, начинът по който ще оженим, ще определи какво ще се случи следващата година, година и половина на нашите полета. Това, предполагам, че за много от вас е позната картинка. Комбайн с голям хедър, който не може да разпредели сламата от сечката по цялата ширина, където е минал хедъра. Какво в случая може да се получи като проблем, и то наистина при нотил е проблем? Получаваме три зони. Сега ще ви покажа какво се случва на всяка една от тези три зони. Първата зона е най-отляво и най-отдясно, там където хедър е оженал, но няма никаква слама върната обратно. Втората зона е
тази, която покрива сечката и там, където имаме слама. И третата зона е зоната, която е точно зад комбайна, там, където комбайна изхвърля и плявата. Така че имаме отляво и отдясно зона, където почвата не е покрита, по-голямата зона, където е покрита само с слама и посредата, където е покрита и с слама, и с плява. Това нещо е изключително грешно да се прави. Трябва да се обърне внимание комбайна да бъде така оборудван с такъв хедър, че да може да сечката да покрива хедъра. И естествено, комбайна трябва да бъде оборудван с пляво разхвъргач, така че да може да разхвърли плявата, не да я изсипе само зад комбайна. Това нещо ще ни създаде проблеми с сейдбата. Вижте, имаме зона, където няма растителни остатъци и почвата е гола. Има зона, където има слама, има зона, където има и слама и плява, където е много дебел килим от растителни остатъци. Няма сеялка, която да можем да настроим да работи в тези трите варианта. Проблеми с болести, проблеми с неприятели. При нотил сеидбата започва с жътвата. Това нещо трябва да се запомни и да бъде ясно. Растителни остатъци са универсално средство за натрупване и запазване на влагата за периода на вегетацията. На всички ни е ясно колко важна ни е влагата. Последните години всички страдаме от недостига на дъждове или дъждове, които не идват и не валят точно тогава, когато ни трябва. И затова едно от важните неща, един от принципите при нотил е ние да можем да успеем да задържим влагата от дъждовете, които са били преди вегетацията. Или не е важно колко дъжд ни вали, важно е колко от него ще успеем да запазим. Ами след като преустановим обработките, които пилеят страшно много влага от почвата, следващото нещо е да покрием почвата с растителни остатъци, за да може да си запазим така нужната и ценна влага. Задържане на сняг в полетата, предотвратяване на изпарението, естествено покриват почвата, тя не се загрява. Предпазват почвата от прегряване, естествено като загрее микроорганизмите и всичко живо, за което Пети говореше, умира. Няма никакъв живот вече в почвата. Друг плюс на покривките на покривката с растителни остатъци е това, че до голяма степен оттискат развитието на плевелите. Активиране на почвената микрофлора, естествено, когато почвата е хладна и влажна, там ще се развият микроорганизми. Принос за възстановяване плодородието на почвата, след като всичко почвата работи и има влага, няма как да не се случват нещата. Сега, влияние на височината на стърнището, на ветровата ерозия и на изпарението. Когато имаме обработено поле, ето в тази колонка, изпарението на влага е 100%, вятъра до земята, който духа на полето, е 100%. При само 15-20 см, примерно жената пшеница по нормалния начин, вече изпарението намалява на 85% и вятъра близко до земята е 95% намалява. Вижте при 30-35 см стърнище, обърнете внимание, че изпарението вече е само 32%, много вода сме съхранили и вятъра вече е на 70%. Влияние на височината на стърнището на добива при пролет на пшеница. Сега при нас няма пролет на пшеница. Това е изследване, което е в стопанство, което е от Канада. Там зимата е много студена. Единствено могат да сеят пролет на пшеница. Естествено и добивите не са кой знае колко високи. Но вижте, примерно когато имаме гола почва без стърнище,
някъде около 225 кг, вече с оставено високо стърнище заради, по-добрата ефективност на използване на влагата. Сме почти 10% по-висок добив, само от това, че не сме нарязали стърнище, сме го оставили високо. Това е една много хубава картинка. Фермера използва нови технологии. Има изключване на секциите, има хубава сеялка, икономисва семената от царевица, полето изглежда добре, но използването на нови технологии, не ги отричам, не ме разбирате погрешно, не ни осигуряват покритие на полето. И представете си това поле, когато напече слънцето в това междуредие, колко силно ще загрее почвата и колко влага ще загубим, която ще ни е нужна юли месец. Ето една много интересна графика, която показва изпарението от почвата и транспирацията от растенията. След малко ще ви обърна внимание на транспирацията. Имаме налична влага в почвата, която от изпарение от почвата започва още преди, това е момента на засяване. Вижте от момента на засяване колко голямо е вече изпарението на влага от почвата, а кога започва загубата на влага от почвата от транспирация от растения. Ето още една интересна графика на друг изследователски център. Казва ни абсолютно същото. Момента, в който ние сме засяли голото поле, голата почва, вече започва да изпарява влага, а виждате от растенията, кога започваме ние да губим влага от почвата, която е ограничена. И тук сега ще разкажа малко за евапотранспирацията. Значи имаме коефициент на пълно изпарение от почвата. Това е загубата на водата, която е в почвата. Имаме изпарение директно от почвата и коефициент на транспирация. Значи, когато почвата ни е гола, изпарението от почвата е много голямо и значи това е изпарение от почвата, това е коефициента на транспирация през растението. Когато почвата ни е оголена, коефициента на изпарението от почвата е много голямо и не остава вода за растението, така че да може водата да мина, растението да използва вода и се стига до ето този резултат. Когато обаче имаме покрита почва, с растителни остатъци, тя не се загрява, не е толкова топла, нямаме такова голямо изпарение от почвата и тогава остава много повече влага в почвата за транспирация през растението и тогава транспирацията е важен процес за развитието на растението, както за усвояването на хранителни вещества, така и за фотосинтезата. Петя много добре ви обясни колко е важна фотосинтезата за растенията, че тя е в основата на, и на плодородието на почвата и на резултатите, които ще получим. Така че само с това, че сме се погрижили да покрием почвата с растителни остатъци, ние даваме една много по-голяма сигурност за, за развитието на нашите растения и за получаване на бъдеще такова. Сега, един от начините да се справим с изпарението от почвата е, освен покритието на почвата с растителните остатъци, и промяна на междуредията в царевицата. Набързо ще мина през това. Значи, можете да видите, това е направено мащабно едно към едно. Тук имаме 70 см междуредие и 5700 бройки. Получава се 21 бройки растения на 3,6 квадратни метра. Изчислено. Тук е, пак имаме 20 бройки при 3,5 квадратни метра. Но вече разстоянието между редието е 42 см, пак при 5700 бройки. И сега ще видите абсолютно същите растения, просто са разпределени по различен начин. Първо, това, за което Петя говореше, е фотосинтезата. С този начин на разпределение и междуредие, ние разпределяме много по-добре растенията и всяко растение има достъп до слънчева светлина, така че да бъде фотосоларен панел и да се случват всички процеси.
Другото, че по този начин пък много по-добре ние покриваме почвата, отколкото в такова междуреди, и слънцето не може да загрява почвата и да губиме от влагата, която ние сме инфилтрирали през есенните, зимните и пролетните периоди. Коефициент на водопотребление на земеделските култури. Това е изключително важно нещо, когато съобразяваме какви култури ще гледаме и какъв сиблоборот ще правим. Тук в тази таблица в червено съм направил културите, които най-масово се гледат в България. Примерно, нека да гледаме средния коефициент на водопотребление. При пшеницата е с коефициент около 450-500. Ечемика почти същия. Вижте нещо много интересно. Царевицата е с много по-малък коефициент на водопотребление. Или това е колко вода за по време на вегетация растението транспирира през себе си. Или колко вода минава през растението. Транспирацията е процес, през който растението засмуква вода от почвата и я изхвърля през листата си под формата на пара. Така че царевицата е с по-малък коефициент на транспирация от пшеницата. Вижте сега гръха, колко голям коефициент е. Сургото, което го наричат камилата на растенията, то не е камила, защото може без вода, а то е камилата на растенията, защото на него му е нужно по-малко вода, за да мине през цялата вегетация. Така че с по-малко налична вода в почвата ние можем да получим резултати от сургото. Няма такова нещо като сухоустойчиви растения. Има растения, които имат по-малко потребление на вода. И вижте сега какъв разсипник на вода е слънчогледа. След малко ще ви покажа за това как той трябва да бъде включен, какви са резултатите в сидлооборота, как трябва да бъде включен в сидлооборот. И от това, което ви обясних преди малко, какво са растенията, как работят те, засмукват вода от почвата и спокойно можем да кажем, че растенията са помпи. Нали? Можем да ги сравним с тревар с ограничено количество вода и колкото повече помпи сложим на квадратен метър, толкова по-бързо ще свърши водата в този резервуар. И тук е много важен момент да се замислим за бройките растения, които се сеят също така на декар или на квадратен метър. Изключително грешни са представите, това, което е направено като опити вече доста години в България да се намаля както при есенниците, така и при пролетниците. И с засушаването, което се получава вече през годините, ние драстично трябва да редуцираме и трябва да оптимизираме бройките растения или бройките семена, с които ние сеем, бройките растения, които ние имаме на квадрат. Винаги, когато решавате, сядате да решавате каква ще ви бъде нормата, сидбената норма, дали на пшеница или на дали на есенници или на пролетници, засещате за ето този слайд и си направете сметка, имате ли достатъчно вода в резервуара за всичките тези помпи. Растителните остатъци, не знам защо така не ми работи добре, не ми работят добре слайдовете, с мишките да ги местя. Растителните остатъци, оставени с висок срез, задържат сняг. Виждате тук в началото на полето, където имаме ниско ожената пшеница, почвата се вижда. Вятър е успял си до почвата да издуха снега. Или можем да кажем спокойно, че сняг не е останал, ето само в ниските части има повече. Но защо сте ръката? Да. Така. Вятър е духа в тази посока и виждате снега, който е бил тук. Снега, който е бил тук, вече се е задържал в високото стърнище от пшеницата. Така че стоящото стърнище задържа много повече сняг в полето.
Защо ние трябва да го задържаме този сняг, ами когато се разтопи, той ще отиде в почвата и там ще се акумулира. Сега снегозадържането според видовете култури. Всъщност искам да обърнете внимание на надпис отдолу, дебелината на снежната покривка е 2/3 от височината на стърнището. Значи колкото по-високо стърнище сме оставили, толкова повече сняг ние ще задържим в полето. Грахи на худ има лошо снегозадържане. Зимна пшеница 30-35 см има добро до отлично. Царевица 40-45 отлично. Най-добро е тогава. Ечемик или рапица добро и отлично. Снегозадържане. И сега пак имам проблем с това какво се вижда тук. Как да го скрия цялото това нещо. Стане добре. Стоящо стърнище увеличава задържането на снега, стоящо стърнище увеличава филтрацията от топящия се сняг. Стоящо стърнище запазва влагата в горните 5 до 30 см и запазва до момента на сеитба. Колкото повече сняг се успял да се разтопи в нашите полета и повече сняг сме задържали, в горния слой толкова повече влага сме задържали и е на пролет, когато засеем дори без дъжд, ни е гарантирано поникването на пролетниците. И сега едно сравнение, това са снимки правени на едно и също място, може да видите отляво голото поле, това, което е обработено, отдясно колко много сняг се е задържал, дали ги само един път. Значи, всъщност, можем да кажем, че водата от полето на колегата е дошла в нашето поле. Така че може да продължава да си уре, да си оставя голо полето. Надявам се, стана ясно на всички колко е важно стърнището. Така, Джонас, това е снимка от мое поле, така изглеждат вече от няколко години моите полета. Това нещо се постига или с определен вид адаптери за жътва на царевица, или просто като изключим сечката на този, с който разполагам. Какво виждаме тук? Виждаме цели стебла, останали ненадробени. Ето тук виждате на повечето стои още шумата на кучана, листата на царевицата са цели. Почвата е покрита, но не е запечатана. Тя може да диша. В същото време пък, ето виждате високото стърнище, при един хубав сняг ще задържи страшно много сняг в полето. Другото важно нещо, което е, че 80% от органиката си стои захваната за стеблата. И дори при много силен вятър, всичкото това нещо, цялата тази органична материя ще си остане в полето. Много добре знаете всички, поле ожънато ниско, надробено на ситни парченца, стърнище от царевица, как при един малко по-силен вятър всичко това нещо е издухано от полето в ниските части в деретата и това е органика, която органично вещество, което напуска и ние го губим безвъзвратно. Така че това е другата полза от ненадробеното стърнище. И сега накрая на тази тема с снегозадържането, виждаме тук колко сняг има задържан. Ето тук са минали, минато е една обработка с дискова брана, най-вероятно където е излизал транспорта и е бил сгазил. Тук нямаме сняг. Едно и също поле можем да видим, че наистина нещата се случват така, снега се задържа. Защо не ми излезе снимка. Добре. Та в една година без дъжд, когато на повечето от нас се налага да очакват, да се молят, да се надяват да завали, колегите, които от доста години вече правят нотил, могат да потвърдят, надявам се малко да ви разсмея,
Така наистина изглеждат нещата, когато сме успяли да съхраним влагата в почвата. Веднъж, защото сме се отказали да ровим, едно уране изпарява от почвата влага, което се равнява на 60 до 70 литра на квадратен метър. Едно култивиране или дисковане са около 10-15. Ами всички ние правим едно уране с две култивирания, само от обработките сме вече 100 литра в минус. Отделно от това, че междуредието е голямо и оголено не е покрито, имаме почти още толкова загуби от преграване на почвата и заграване от изпарения. Ние трябва да съхраняваме влагата за транспирация през растенията, а не за изпарения от, непосредствено от почвата. И в заключение, поддържането на постоянно покритие върху почвата и липсата на обработка е най-важният фактор за получаване на пълните ползи от системата No-Till. Има фермери, на които все още им се налага да правят плитки обработки. Причините могат да бъдат много. Една от причините, които съм установил на момента в контакта си с тези хора, е, че на тях им е нужно да си разрохат горния слой, да извадят почва, да разместят, да махнат част от растителни остатъци, да ги зароят под земята, за да може сеялките им да се справят. Но търсики начин сеялката ни да може да засее, естествено трябва да засеят, няма да си оставят така нещата. Ние не получаваме пълните ползи от прилагането на No-Till технологията. Така че, за да получим 100% от това, което можем да получим тази технология, почвата ни трябва да бъде покрита и не трябва да бъде ровена по никакъв начин. Дори и минимални обработки. Нещо, което предполагам, убеден съм, уверен съм, че интересува всеки един от вас. Защо в следващия програмен период искат от земеделците да оставят почвата покрита през рисковия период? На всички е ясно, че растителните остатъци, оставени на повърхността и необработена почва, растителните остатъци предпазват почвата от водна и ветрова ерозия. Тази картинка, мисля, че на всички им става ясно. Всъщност, едва ли някой се е замислил и си е представил колко много почва и горния повърхностен слой плодороден е това, което ние виждаме. Едва ли някой си е представил колко много от тази почва плодородна само при един проливен дъжд изчезва и изтича от полето в реките и в дерета. Този пример, аз поздравявам човека, който се е сетил да го направи това нещо, защото само по такъв начин може да стане ясно всъщност какво и колко много ние губим от нашите полета. Така че оставена необработена почвата с растителни остатъци или с покривни култури, това нещо, което виждате на снимката, няма да се случи. Именно заради това се налагат тези промени, които ние от асоциацията приветствахме, защитихме интереса на нашите членове и излязохме със становище, че ние сме за дори за 100% покритие през рисков период. Именно ето заради това. Ако някой се е чудил, Роптал не е бил съгласен с това нещо, надявам се да се сети за тази картинка и да разбере защо наистина това нещо се налага. Картинка, която е ясна на всички, не вярвам някой, който да не е виждал такива неща, ако не е по своите полета, то когато е пътувал. И има едно разбиране, когато си говорим за No-Till, че без покривка или оставена гола почвата, дали под угър, дали, както тук в случая, култивирана и подготвена за сеитба, е лошо.
нежива покривка или оставени растителни остатъци е добре. Това долното никога няма да се случи, когато сме оставили растителни остатъци, а с жива покривка е идеално. Това е също един много, три много добри принципи, които трябва да водят всеки един от вас, когато реши да прави нотил. Че колкото по-нагоре си скачаш в тази стълбица, толкова по-добре се случват нещата. Дали тази жива покривка ще бъде основната култура, дали ще бъде междинната култура, няма никакво значение. Важното е да има жива покривка. Петя изключително добре обясни нещата. Надявам се да е станало ясно, че имаме ли зелени растения, имаме жива почва. Сидбооборота е третото като правило, третото като принцип за един успешен нотил. Затова ще обърна малко внимание на него. Това е пак едно изследване, много интересно. Обхванати са различни култури, слънчоглед, царевица, пшеница и просо. И тук сега виждаме сидбооборот при слънчогледа през 2 години, през 3 години и през 4 години. Може да видите, когато въртим, а това нещо се случва на много места в България, пшеница, слънчоглед, пшеница, слънчоглед, ечемик, слънчоглед, може да видите, че се получава не повече от 40-45% от потенциала за добив, когато имаме влошен сидбооборот при слънчогледа. Когато го превъртим през 3 години, получаваме около 60% от възможностите за добив, а завъртян на четвъртата година, вече можем да постигнем много по-добри резултати. При царевицата влошения сидбооборот не оказва такова голямо влияние, въпреки че ако погледнем, тук сме някъде на 70%, а при 4-годишен сидбооборот отиваме на 100%. Или тук може да кажем, че са 700 кг спокойно, тук може да кажем, че 1 тон. При пшеницата е същото, почти като при царевицата. Много е важно. При нея си доброто, вече при просото, което не е толкова основна култура, за нас не е толкова важно. Но тези трите култури, основните, които са в България, виждате колко е изключително важно това. Това не важи само за нотила. Значи при нотила е определящо. При традиционното земеделие е също изключително важно спазването на сидбооборот. Така че предполагам, че тази графика внася доста голяма яснота на всеки един, който дори който прави традиционно земеделие, че трябва да подобри сидбооборота си и е нещо, върху което задължително трябва да се замисли. Не трябва да се пробува на тенденции, аби сега цената на това ще е по-висока, сега ще засея от него, дадем, а те всички засяват и после се оказва, че цената не е точно така. За да бъде рентабилно производството, трябва да си редуваме културите и виждате, когато ги редуваме и получиме максималното при един 4-годишен 4,5-сидбооборот, ние сме получили едни страхотни резултати. И тогава със сигурност цената е определяща, но няма да ни е толкова проблемна. За ползите от сидбооборота, сидбооборота влияе на управлението на плевелите. Добър сидбооборот можем, и той всъщност така трябва да бъде построяван, сидбооборота, че да ни помага да се справяме с плевелите. Популацията на насекомите, естествено, че когато през по-дълъг период имаме някакво растение, на полето няма да имат възможност насекомите да се развият толкова много. Потенциала на болестите, то е също с насекомите, усвояване на хранителните вещества, на всички е ясно. Това нещо, активността на почвата. Петя обясни, че много добре, че на нас ни трябва разнообразие на полето. Не защото искаме да има повече растения, защото почвата има нужда от разнообразие.
затруднения в управлението на растителните остатъци. Има моменти, в които ние трябва да натрупаме растителни остатъци, има моменти, пък, в които сме натрупали много и трябва да направим така, че да с култура, до която сеем, да не оставяме толкова много. Така че със сид оборота можем да управляваме. Спомните ли си това кръгчето, което в началото показах, колко много неща има и които те са свързани всяко едно с друго. Количеството на влагата в почвата, спомнете си за водопотреблението или коефициента на водопотребление. Трябва да редуваме култури, които са с високо водопотребление, след това да има такива, които са с ниско водопотребление. Логистиката по същия начин. Сидлоборота нормално трябва да бъде построен така, или когато го построяваме, да е съобразено около 50% да бъде примерно с есенници, другата част да бъде с пролетници, жътвата да бъде по различно време. Това всеки го прави, няма нужда да го обяснявам, но понеже няма как да не го споменем, това е част от влиянието, нещата, на които влияе сидлоборота. Когато определяме сидлооборота, е много важно да се водиме от характеристиката на културите. Всъщност, това е нещо, което всеки един го знае, но ето тук пак стигаме до водопотреблението. И веднъж културите по вид житни и широколисни, другото е презимуващи или тополюбиви ще бъдат те. И сега много лошо, че не ми работи добре PowerPoint-а. Не знам защо така се случва, но както и да е. Един примерен сидлооборот. Рапица, пшеница, царевица, слънчоглед, ечемик. Смятам, че на всеки би харесал един такъв сидлооборот. Имаме 5 култури. Това е идеалният вариант за всяко едно стопанство. Естествено, трудно е да се постигне такова нещо. А казвам това, може да бъде само на теория, но не пречи ние да се стремим към именно такъв сидлооборот. Не е драма, ако някоя година не може да се случи точно така, както сме го планирали, но трябва да се стремим към това нещо. Колкото повече култури имаме, толкова по-добри резултати ще получаваме всяка година от всяка една култура. Така, значи, първото, с което трябва да се съобразим, рапицата, тя е расте през зимния период, зимно растение, пшеницата е зимно, царевицата тополюбиво, слънчогледа тополюбиво, ечемика през зимния период. Другото, което ни е важно, имаме широколисно, житно, широколисно, житно. Като цяло, това е много добър вариант, когато имаме 2 години една след друга, презимуващо, тополюбиво. Предишния слайд си спомнете, където бях упоменал, че с добър сидлооборот можем да се справим с плевелите. Ами тук това разпределение изключително ще ни помогне, за да се справим с плевелите в полето и да намалим значително тяхната плътност. Другото важно, което е добре да се редува житно-широколисно. Виждаме сега, че при сидлооборота, който сме построили, имаме 2 житни едно след друго. Да, хубавото е, че едното е презимуващо, другото е тополюбиво, но ето, имаме тук засечка, която не ни притеснява толкова много, но тази засечка не е толкова добре да се получава, не че е фатално. И за да прекъснем това нещо,
идва мястото на сместа от покривни култури. Петя спомена, сподели информация от посещението си в Америка, където беше наскоро, че там сеят постоянно, във всеки един момент, покривни култури. Това на мен ми е пределно ясно, че все още не е толкова лесно за изпълнение в България, но едно такова вмъкване в сеитбоборота на покривна култура е напълно възможно. Значи имаме пшеница, тя се жена е края на там, около юли месец. Съвсем спокойно има време да се засее покривна култура, която да остане до пролетта, до сеитбата на царевица. Така че няма нищо страшно в сеитбата на покривните култури. Все някак трябва да се започне. Ето това е наистина възможния начин, който и логистично, и като време на сеитба, която трябва да се прави между културите, няма абсолютно никакъв проблем. Така че това е една идея, кога и как може да започнете да внедрявате покривните култури, пък след години вече, след време, дай Боже, всеки му да прави така, както тези фермери, които Петя е посетила в Америка. Сега няма как да не споделя своя опит в проблемите, които съм имал с неправилно подбрана и оборудвана сеялка. Това са снимки от мои полета. Снимката ще ви кажа от кога точно е. Снимката е от 2015 година пролетта. Това е втората година. Последно моите полета, есента на 2013 са обработени. Царевицата, която виждате, е засята 2014-та. Зоната есента 2014-та и на пролет съм правил директна сеитба. Всъщност тогава, 13-та, 14-та, 15-та, аз все още си мислех, че нотила е просто една директна сеитба. Не правете тази грешка. Не се учете от клипчета от YouTube. Не гледайте клипчета в YouTube, как едни хора са ни сеялки, се разхождат в едни стърмища. Това е най-голямата грешка, която можете да направите. Това нещо го правих и аз. Естествено, след време ми се проясни и разбрах, че става въпрос за технология, става въпрос за система. Но тук аз си правих просто една директна сеитба, тук пак се е втора култура царевица. Може да видите тук как се отворила браздата. И царевицата, тук където успяла да се затвори, е поникнала тук също, а тук все още примерно 2-3-4 растения, тук ще ги изгубим. Така, ето тук пак по същия начин. Сега да кажа защо така се е случило. Първо, почвата при мен не е била подготвена, не е била структурирана. Второто обаче, което е по-основният проблем, е, че аз си бях оборудвал сеялката като поучебник. Нали, така както гледах по клипчетата, че го правят хората, с чистачи на реда или роуклинери, с колтери и отзад сеялката минава и се. Това разстояние тук е почистено. Това са между 15 и 20 см, където почвата е оголена. И мисля, че да, ето тук се виждаме следващата снимка. Растителните остатъци от реда аз съм ги хвърлял в междуредието. Няма лошо, междуредието също има нужда от покритие, да се запазва влагата. Но тук, където очакваме да пекне слънце, нали, сееме края на април и очакваме май месец вече да пекне слънце, сме оголили почвата, тя е била влажна, оголена, слънцето е загряло, губиме влагата в реда, точно там, където ни трябва влагата при семената, ние сме я загубили. И другото лошо, което е станало вече, че пък почвата се отворила. Реда се отворил. Знам, че всеки от вас е чувал и е виждал и са му се случвали такива неща. Ето тук също си мислех, че ги правя нещата правилно. Пак е някаква сеитба на втора култура. Царевица 2015 беше дъждовна, 2014 беше дъждовна, имаше дъжд. Доста и реших да насея. Значи полето ми тук изглежда се като все едно са минали диви прасета. Ами това не е
това не е правилно. Чистачите, роуклинерите, такива неща не трябва. Ето тук ви показвам как си бях оборудвал шината. За едни 6 реда дадох доста сериозни пари. Роуклинера, колтера, но това е неправилно. Други проблеми, които съм имал в началото, сеялка, която е с заесенници, няма да коментирам марки, просто там имаме роуклинер, не роуклинера, колтер, който отзад има два диска, които пускат семената. Това ми е първата сеитба на есеници, мисля, че 2015, ако не се лъжа, есента. Значи това е сеитбата, това е в същото поле, така изглежда посева. Това е сеитба в слънчоглед. Изглежда си, че все едно сме си дисковали, сеялката се е насяла. Тук нямаме растителни остатъци, сеялката се е справила, пшеницата е редовна. Вижте обаче едно ъгълче, едно местенце от полето, което разкачката просто като е заобикаляла и е останало около 2 метра широко, където не е напръскало в слънчогледа и са останали житни плевели. Ето точно вижте какво е станало. Там, където нямаме растителни остатъци, сеялката се е справила. Ръчетата ги има, редовни са, без никакъв проблем. Тук, където имаме растителни остатъци, аз минах веднага след сеялката, имам и клипче, което обаче, не знам как мога да пусна, семената тук си бяха оставени отгоре. Нищо, че имаме колтери, нищо, че имаме нещо, което да разязва, тук растения нямаме. И представете сега, ако цялото поле е такова, какво ще се случи? Всъщност, ето, следващия слайд може да ви покаже какво всъщност се случва, когато също не сме подбрали и оборудвали правилно сеялката. Сега някой ще каже, че тук това не е от сеялката. Веднага показвам следващата снимка. Това е полето, това е окрайчването. Това е стопанство в България, където бях посетил по повод пускане на една машина и това е нещо, което ми направи впечатление и веднага го снимах. Значи тук в тази част, където са въртяли комбайните, където транспорта се е движил, собственика на полето, земеделеца, е пуснал дискова брана и е дисково, за да може да оправи стъпкано. Тук ще върна назад. Тук не са правени обработки. И сега, какво според вас агронома и трактористите и земеделеца са си помислили? Агронома казва началник, точно от тия нищо не става. Виж какво се случва тук. Вижте тук, където си обработихме, как всичко си се е наредило и нещата си наредили. Сялката не е виновна. Това трябва да си обработим. Ами, познайте този човек дали продължи да прави нотио. Не продължи. Искам да покажа вече след време, когато установихме как трябва да бъде оборудвана една машина, как започнаха да се случват нещата, равномерна сеитба. Нещата се случват. Ето и тук също виждаме, има растителни остатъци, сеялката се е засява без никакъв проблем, сеялката трябва да може добре да копира терена. Също така, ето вижте тук как се преоборудвах машината. Един колега от Америка ме посъветва да слагам един нов и един стар диск. Ето тук са, на тия три съм сложил от вътрешната стена старите, тук са новите. Така в този случай натиска от пружините отиват само върху този, който е по-голям по диаметър и така успяваме дебелия слой растителни остатъци да го разрежем и да положим семенцето в почвата. Оборудвах се сеялката и с уплътнителна семена, който допълнително да ми подобрява контакта на семената в почвата. Така че има начин, има решения, могат да се случват нещата, дори и с машините, които разполагате и които имате, може да се прави. Ето така оборудвана вече сеялката, без колтери, без роуклинери, с един по-голям диск,
от двата, това с двата големи, с голям и малък диск, естествено, пък ми създаде други проблеми, че започна да се чупат главините, по-често сменяхме дисковете, но за мен беше важно аз да не ровя. Така че тук вече може да видите как изглежда полето. Няма разровено, няма разкрито. Не изглежда полето все едно са ровили диви прасета. Значи това е поле, се идва след Сруго на Царевица. Виждате как изглежда. Това е също поле на същото място. Тук имаме високо оставено стърнище от пшеница. В същото поле вече нямаме разкритие на реда. Сламата се покрива и междуредието, и самия ред, където си съхранява влагата, и нещата се случват така, както трябва да бъде правилно. Имам още много неща, които бих искал да кажа, но точно се включих на времето, 7 часа. Благодаря за вниманието и съм на разположение за въпроси. Има въпроси. Чудесно. Само да кажем, че следва още една част и на Петя относно почвеното здраве и растителното здраве. Сега ще Петя на линия ли си? Да, готова съм да се включа. Ако продължаваме. Добре. Сашо, ще задам въпроса, така че може и ти, и Петя да отговорите, да кажете какво мислите. Въпросът е в коментар в Facebook, записан от Асия Гочева, която ни поздравява за организирания форум. Благодарим и ние за което. Така, въпросът е следния. Той е в две части. Първата част е, бихте ли откроили разликата между консервационно и регенеративно земеделие, която е фундаментална за задълбочаване на разбирането за регенеративното земеделие? Това е първата част. А втората част е, колко време отнема прехода към регенеративно земеделие за едно стопанство, като нали жената казва, че е наясно, че е много специфично, но все пак пита, колко време би отнело до момента, в който стопанството започва да усеща трайно и в пълна степен ефективността на технологията. Аз мисля, че Петя много по-добре може да се включи, защото с пътуването си до Америка мина през доста стопанства. И там лично видя за какво става въпрос. Ще споделя само нещо, което тя синтезирано така като коментар направи. Значи фермерите в Америка преди 15-20 години не са имали информацията, която ние към днешна дата имаме. Това по повод на времето и годините, които са нужни. Така че ако те тогава 5, 7, 10, 15 години се тъпчили на едно място, защото просто толкова знание и информация имало тогава, това, което Петя коментира, аз съм съгласен, че към днешна дата много, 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 много по-бързо могат да се случат нещата. Естествено, никой не казва, че трябва да се бърза и никой не бърза. Хубавите неща стават бавно. Но нали, това с времето е много така гъвкаво понятие, защото много зависи какво ще направиш, какво ще искаш да направиш, как ще го направиш, така че да съкратиш периода. А за всички е важен този период на преход и това и всеки иска много бързо да стигне до добрите резултати, където с малко ще произвежда много и то качествена храна. Сега ще дам думата на Петя, доста по-подробно според мен ще го и по-добре ще обясня.